Ето ме! И днес ще ви покажа една перфектна рецепта за орехов хляб. Нужни са ви 300 грама бяло брашно, смесени с ръжено брашно, добавяме мая, добавяме вода, добавяме и 3 супени лъжици гроздово олио. Добавяме си 200 грама едро сплени орехи, започваме да месим до получаването на много мекичко тесто. Оставяме го да втасне на топличко, трябва да удвои размера си, така че няма да ви кажа точно време, което трябва да го оставите. След като е готово, намасляваме си отново с гроздово масло хартия за печене, слагаме тестото и отгоре, за да имаме хубава хрупкава коричка, отново намазваме с малко масълце. Оставаме да достаса още около 15-20 минутки, печем на 200 градуса точно 1 час. След като е готово, оставяме една кръпа отгоре му и след около 30 минутки може да му се насладите. Става перфектен, да ви е сладко и пазете формите.